силната публика, какво става? Това са нашите шампиони! Това са хората, които поставят България! И на територията на Киева Европа! Това са момчетата, които дават всичко за вашето добро настроение! За да може София да има най-големия вечер на България! Приятели, за мен, моите колеги и пилотите беше изключителна чест. Надявам се да ви е харесало. Нека да ви информираме, всичко от тези, за да може да се радва на вас. Вярната публика на автомобилните спортове на цяла България. И по-точно, Дрифта! Да мога Дрифта! Нека да изпратите за аплодисменти! Красиви Стефан Петров, Владимир Пенев, Тодор Дунев, Владимир Николов, Иван Демирев, Стефан Цанков, Александър Язов, Кристиан Ангелов, Величувам София! Това са нашите шампиони! Това е екшена! Това са тези специални моменти, за които ние живеем. Живеем да чуем вашите овации. Живеем да чуем вашата подкрепа. Конкретно тези момчета, които дават нас цял вечер за вас. Вашето уважение към тяхната обич към публиката на автомобилните спортове. И по-конкретно,